Браво е! И лявото курше. Ще върви. Браво е! И куршето, Роска. Браво е! Браво, Роска. Долу десни и пак горе куршето. Финтире го с предната. Браво! Браво! Браво, момче, точно така. Предната да не спира. Точно така, бъркай му. Точно така. Браво! Да не спира предната. Да не спира и лявото курше за пив главата. Да! Браво е! Браво, Роска! Браво! Кажи. Роска, предната, хвани дистанцията и оттам. И оттам го бий куршето, без крачка. Точно така, Роска, браво! По-груб в клинча, по-груб, Роска! И куршето, Роска, и лявото! И лявото, Роска! Браво, Роска! Браво, Роски! Роска, дишай, дишай! Роска! О, Сиско! Какво правиш? Ти си пил специално без нищо. Останавам. Ще бъде начало. До момента, чакай, до момента по точки ли? До момента арканата не успее. Заради арката, нашия го взима. Браво, бе, Роска! Браво, Роска! До момента, който го взима. Удар с глава ли? Дами и господа, победите упорната дисквалификация според него. Ladies and gentlemen, the winner of this round by disqualification in the first round is the boxer into the blue corner representing Kazakhstan.